Здравейте, приятели! Аз се казвам Венелин Калинов от оръжейен магазин град Козло. И днес на вашето внимание искам да ви представя една изключително ловна цевка калибър 20 по 76. Оръжието е изключително рядко, произведено от оръжейника Бенедик Воромастъл, който е оръжейник в Верлах, австрийската фирма Ферлах. Изключително класно оръжие в много добре запазено състояние, в което ще се убедите и вие. Дължината на цевта е 72 см, дължината на приклада от първия спусък е 38 см. Сега ще го разгледаме подробно, за да се убедите и вие в качеството и изработката на оръжието. Изключително фини гравюри. Дървото е много добре запазено. Оръжието е с екстрактор. Може да видите хубави гравюри, изключително запазено. Буквално мога да кажем, че оръжието не е използвано. Няма абсолютно никакви луфтове, язви. Сега ще го разглоба, за да го видите и отвътре. Много стегнато, напаснато оръжие. Ето главата отвътре. Годината на производство е 9 месец 1982 година. Цевта отвътре е перфектна. Бохлер стомана. Изключително класно оръжие. Много висок клас. Дали изглобката някой път става трудно, понеже е много стегната. Едно хубаво оръжие за колекционери, за любителите на този тип оръжия. Абсолютна класика, много стойностно и красиво оръжие. Ако това оръжие представлява интерес за вас или някой друг от нашия магазин, не се колебайте да се свържете с нас. До скоро, бъдете здрави и ловувайте стил!